сонда. Това може да се изследва торнадо. За това се използва. Уолтър намерил ловци на води в парка за каравани. Правили са изследвания. Ерик, може да е било златолука. Те да са стреляли по торнадото, а то да е прострелило него. Ще разберем, ако намерим сондата, но не знаем къде е. Може да е там, където намерих парашута. Жертвата? Да. Това може да го убие. Отивам в болницата, обади се и им кажи. Добре. В момента не може да се движи, нито да говори. След няколко минути ще го оперирам.